Утре времето ще стане слънчево и горещо. Времено увеличение на облачността ще има в следобедните часове над Източна България и планините, където на изолирани места ще превали краткотраен дъжд. Вятърът ще бъде слаб около и след пладне умерен от северо-исток изток. Минималните температури също между 20 и 25 градуса, максималните между 37 и 42 градуса, по Черноморието между 34 и 36 градуса. Ето какво ще е времето в районите на действие на българските военни контингенти. Сараево, минимална температура 19 градуса, максимална 35. Баня Лука, минимална температура 21 градуса, максимална 36. И Призрен, минимална температура 20 градуса, максимална 34.